Обличам се за разходка. Здравейте, красавици и мъже. Извинявам се за дрезгавият глас, но доскоро бях болна, мъчи ме плексита и на всичкото отгоре и дясното коляно не спира да се обажда. Затова днес ще отида там, където ми е мястото. На пейка при бабите. Демек в морската градина. Започваме с любима за мен, но не и за яйчниците ми, къса бяла блузка. Ще резон, за да компенсираме дължината на блузата. Да облечеш това нещо е като да влезеш в Escape Room. В началото ти е забавно, но после се чудиш как ще излезеш. Особено ако си спил и 5 кафета. Аксесуари, и тъй като няма как да се закача златна кредитна карта на врата, ще компенсирам с няколко герданчета. И дойде ред на любимата ми част. Обувки. Купих тези красавици на разпродажба и за това искам да кажа. Мили мъже, и ние можем да пестим. Добавяме кафяво пълто, красива и стилна. Дано да не ме избъркат с някое дърво в морската. Чанта, тази е като квартира в центъра на Варна. Скъпа и малка. Шал, с него увих старателно главата си като термос, за да ми е топло и уютно. И за финал слагам тези очила, за да виждам по-добре хората, които ще обсъждам с бабите. Вече съм в морската в целият си блясък. Чувам да се преоблека.